Лина Ковачева е в дома от няколко години. Претърпяла е множество операции и в момента е сред лежащо болните в институцията. По думите и случаят, когато търпението се изчерпва, е преди година, когато рехабилитаторката прилага насилие спрямо нея. Много рано сутринта с цивилните дрехи и каза, трябва да ти направя втори компрес. През мене гледаше, очите й бяха много особени и изведнъж стана, хвана ми болния крак, вдигна го нагоре до брадата си, аз пищях от болки, коляното ми изкрущя, горе където е ставата също изкрущя, тя го завъртя, хвърли го на леглото крака и вика, хай си ктир, с тебе няма да се занимавам. Аз нито я мразя, нито ще я съдя, защото няма да ме върне крака. Аз само искам да си поеме ангажимента като рехабилитаторка да почне да работи с крака ми. От дома твърдят, че за Лина е направено всичко възможно за нейното възстановяване и обгрижване. Мога да гарантирам, че насилие от рехабилитаторката, която работи вече 11 години в институцията и има 42 годишен стаж, никога не е имало оплакване от страна нито на потребители, нито на близките. Просто госпожа Ковачева имаше проблеми с лекарите, които и бяха правили операциите, доколкото знам, се водиха дела. В крайна сметка се установи, че хората са си действали законосъобразно. Същото нещо се случва и с рехабилитаторката. Заради конфликта между двете, ръководството подписва договор още преди 2 месеца за съпътстваща услуга за външен рехабилитатор. По думите на Лина, единствената комуникация с ръководството на дома е с бележки, на които няма отговор. Последното писмо, което изпратих, е казах, търпението ми се изчерпва, вие сте ме карцирали, изолирали сте ме. Защо? Много пъти госпожа Ковачева ми звъни, 24/7, винаги сме откликвали на това, когато наистина има някакъв проблем. Посещавах я почти редовно всеки ден и в момента, в който видях, че тя наистина има нужда само да се поговори с някой, съм наредила на психоложката да ходи. Ходи всеки ден социалния работник. Друго потресаващо твърдение на Лина е, че никой не е помагал по отношение на хигиенни нужди. Цяла година косата ми почна да капи, цели кичури капят по беля. Всяка вечер аз се боря с дървеници, които ме лазят. Никога, от как съм дошла, никога не се мият ръцете с вода и сапун. И лицето ми никога не е мито с вода и сапун. Госпожа Ковачева е къпана. Последно санитарките дойдоха почти разплакани, защото тя отказва. В един момент казва, аз не съм къпана. В момента, в който те отидат и искат да изкъпят, тя казва, не, в момента не искам. Ще дойдете по-късно, когато аз реша. Ние обтриваме с специални мокри кърпи, с специални шапки и се прави баня на косата. Постоянно и се боядисва косата, гримира се по нейно желание. По отношение на проблемът с дървениците, който е от 3 години, ръководството заяви, че непрекъснато се предприемат мерки.